Топ 5 най-мързеливи зодии. Нека видим дали и ти си в списъка. Здравейте и шакарак на всички. Пето място – Телец. Телците обожават комфорта. Мек диван, добра храна и спокойствие. Мързелът им е като изкуство. Защо да мръднеш на някъде, като си точно там, където ти е удобно? Телците не са мързеливи, те просто си почиват стратегически. Номер 4 – Везни. Те толкова мислят, премислят, сравняват варианти, че в крайна сметка накрая не правят нищо. Да си свършали работата днес или утре? Май е по-добре утре. Номер 3 – Рак. Домошар по природа. Раците обичат уют, одеялце, дори и филмче и никакви ангажименти. А пък защо да излизат навън, когато си имат уютен дом и топъл чай? Номер 2 – Риби. Вечно в собствения си свят. Рибите обичат да мечтаят, но реалността не е прекалено натоварваща. Когато им се каже, че имат задача за вършене, те са: "О, забравих, бях зает да си представям как съм на някой тропически остров." И на първо място лъвът. Царят на джунглата и на мързела. Лъвовете предпочитат лукса, но също така и някой друг да свърши работата. Аз съм лъв, защо трябва да си цапам лапите, като някой друг може ми свърши работата? И да си лежа през това време. Може да ми напишеш в коментарите твоята зодия дали влезна в списъка. За още такъв тип видеа не забравяй да харесаш и да ме последваш.